много отдавна, преди много години, се случило нещо. Нещо страшно. Огромно зло, което сполетяло хората и ги накарало да бягат в търсене на лек и подслон. Те стигнали далеч и накрая намерили убежище, но по-слабите от тях останали назад в страшно място, което те нарекли зоната. Тогава измежду тях се появили сталкерите. Единствени те знаели пътя и могли да преведат изгубените през самата зона, а в самия и край те намирали така наречената зала. Място, което сбъдвало желания. В него всички те откривали надежда и цяр за всяка своя болка. Докато един ден сталкерите изчезнали. Учени и смели войни се събрали и започнали да дирят залата, а с нея изчезналите сталкери, за които се говорило, че са изгубили дарбата си да познават пътя сред пълния мрак.
През колко време? 40 години. Цялото място се променя. Като вид континент. Континент? Като давност. И хоп, изведнъж, цялата почва се размества. А с нея е душата на мястото. Като се опласт. А именно. Къде е вашият сталкер? А, скоро ще дойде. Ами ако не дойде. Ще бъде. Знаете, винаги съм мислил, че най-наудничевото място е зоната. А именно. Обаче после осъзнах, че е достатъчно човек да разбира ъглите. Защото ако я намери и следва ъглите, тя винаги ще е настъпка по-напред. Не всички са инженери. Сталкерите не са. Медиуми? Медиуми? По какво? Свръхчувствителност, интуиция? Опит. Имаме 10 минути. Кажете ми... Вие сте инженер, нали? Така е. Колко пъти сте грешал в сметките си? Зоната се променя. Какво представлява тя според вас? Освен името, Чернобилска. Според мен лош кошмар. Според вас най-лошият. Освен легендите. Легендите, господин Реджеп, са улекотена версия на приказка, която никой не се е завърнал да разкаже. Значи, чисто въображение. Именно. Какво знаете за залата? Унази, в която уж човек намира щастие или желание там каквото. Е? Какво представлява зона? Всичкото това място. Несигурност.
апатия, неспокойство. Само това? Изглежда Вие... малко преувеличено. Какво мислите? Какво представлява зоната според вас? Вода искате ли? За ви резци, значи. Върха на еволюцията. Това е зоната. Средата е залата. Под нея сме ние. А нагоре уми разум. Мечти. Казах ти, че всичко е... И сега на къде е сталкеро? На север. Юг. Вие къде бихте искали да отидем? Когато бях малко, исках да стигна слънцето. Всички ангели имат крила. А тези, които нямат? Те стигат по-високо. Къде? Тук. Казвам ли нещо? Цял ден не помръдва. Само мама. Това е. Трябва да останеш с нея. Само тази нощ. Нали? Thank you.
Нищо не знаете. Земята тук е като след ядрен взрив, радиоактивна. Вечерта си лягаш топъл, лек, сутринта си събуждаш коченен. Що ме толкова опасно? Защо нямате повече ресурси? Или това е междинно място? Тук всичко е междинно. Какъв смисъл? Макет не е смисъл. Вие сте инженер. Знаете за какво говоря. А тук кой е инженер? Вие, аз, всички. Чуете нещо със съседната стая. Не се плашете, имам две сестри. Едната от тях е болна. Болна? Преди имаше болници. Замълчете! Откакто вървим, чувам само теории, недоволства, факти и предположения. Вие сте турист, нали? Далеч ли идвате? Далеч. За залата, предполагам. Знаете ли, никой до сега не ми е казвал какво става след нея. Нея. Да, в стаята с желанията. Може би да, може би не. Лично аз предпочитам да не знае. И вие няма да имате това щастие. Thank you.
Вие ли сте? Тук ли са всички? Почти. Вие какво? Огънът не е безопасен. Мислех, че мястото е безлюдно. А не от хора се пазим. А от какво? Зверове? Някакви мутанти? Някаква война ли водим? Война? Войната е вид събитие. А там, където отиваме, тя вече се е случила. А колко още чакаме? Трима. Храна има ли? Само хляб и вода. Хели са? Би трябва. Влезай! Вече и деца ли взимаме? Не съм я викал. Ха, доброволка. Брат ти беше!
Колко от вас останах? 12. А бяхте стотици, водачи, ясновици, а не безразсъдни. Повечето изчезнаха. Безследно, предполагам. Или се самоубиха. Защо? Казват, че този, който достигне залата, бива подмамен да влезе в нея. А вие били ли сте там? Само веднъж. Хе-хей, за това сте жив, предполагам. Предполагам. А в какво вярвате вие, сталкерите? Призванието. Или господ. Надолу е стръмно. Ще се държим един за друг, нали? Затова сме много. Не. Само не ми казвайте, че бихме до тук, за да видим колко е опасно. И тук, и там, навсякъде е опасно. ...230 стъпки от границата. Къщата беше празна. Всичко е там. Спокойно.
Някога това място е било град. Сега всичко е сравнено. Два метра от нас има гробища. Това може би са общи гробове. Когато падна мъгла, се чуваха само викове. Война, смърт и хиляди смелци незнаещи. Аз бях горе. И защо е било всичко това? Цялото това място е в капани. Не, не. Слушай, ме. Ти и децата. С момчето оставате тук. Ние с останалите ще влезем вътре. Виж, тя може да... Не може. Трябва да останете. Нали? Нема войната е причината. Камък да се стопи. Кой сте вие? Мирен жител на руините. Някога наричан крепост на безверните. А вие кои сте? Останалите. Да вървим. Търсим тук. Тъмния вход. За залата е? Зоната. Все още сме далеч от нея. И трите бродника премнаха през Фараденя. И тримата парчета се оставят за зверовете гладни в каменния зид заслон. Дяволите. И дяволът прехвърли се с тях. По парчетата до останалите стигна. Луди хора. Кой е лудия, ако не е скептик? Добре.
Вода? Преди не се чуваше. Преди не бяхме тук. Мястото има душа. Началото сме. И тук няма нищо. Пустош и руини. Празнота. Изгубихме си времето. Нима? Какво знаете вие за... Ния. Не. Какво е това, Луба? Че, цялата сграда се държи на отлинещ метал.
да вървим. И тук няма вход. На най-високото. Тук някъде трябва да е. Да. Тук. Реших, че може да ти потрябва. Извинявай за преди малко. Разума наделява. Понякога. Дяволите. Дяволите ги няма! Те не са тук. Нито моите, нито вашите. Всички сме оставени. Да тлеем. Сами. Време е да се връщаме. Този ден видях ляставица. Малка черна ляставичка. Сама. Защо черна? Не знам. Може би беше бяла, но в тъмното ми се стори много тъмно. Имаше ли други? От тези места не идват животни. Какво търсихте, нали? Никой не ми казал, но аз знам. Всички за него идват.
Аз съм един от капаните. Да. Вързат ме, но аз винаги бягам. Пустите му човеци използват ледено въже. Все. А вие даже не ме вързахте. Що за глупци търсят входа към зоната? С един повече сме. Той не съществува. Кое? Входа. Всички идват и стрелят с празни ръце. А вие били ли сте в зоната? Всеки ден съм там. Нема? Значи може да ни заведете? Това не мога. Как така? Тя определя кой да влезе в нея и откъде. Не аз. Лудя! Нали така ме нарекохте? Странник. Именно. А вие откъде сте? От нея далеч. Смея ли да попитам, що дигате тука в пущинака? Залата? Всички казват, че сбъдава желание. Мечти. Да. А на мен нито едно не ми е сбъднало. Всеки ден съм там. Само аз и пустата му стая. Значи казвате, че е илюзия? Кое? Вярат? Може би. А видите ли, аз желание нямам. Може би зато и не се сбъдват. Всички идват и се отиват, без дори да зърнат залата. Аз съм там всеки ден. За компания или там каквото. Преминавам. Няма лек за безнадежните. И аз това казвам, но никой не слуша. Колко пъти повтарям. Не стойте до камъните. Там няма нищо. А те ме вързват, боят ме. И после ме остават да се оправя сам. И после се чуят защо не им се показва. Мен залата ме обича. Но те не го знаят. Ето. Ще приеме. Всички ще приеме. Стига да сме търпеливи. А капаните? Вие сгръщате много притеснен. Корисно. Нема. А вие защо сте тук? Сталкер ме повика. А, ученик значи. Не е лошо. То не останаха много. Все с корисни цели. А виж, вие се учите. Но от любопитство, не за друго. А той, бремето си иска да снима. Вие не знаете. Много знаете за другите, изглежда. И много и малко. Каквото небето даде. Аз само слушам. А, послушник значи? Небесен. От здрач до зори. Да. Желание нямам, но не ми и трябват. Е, да, вие сте луд, а ние сме корисни. Все човеци са съдбица някаква. Постлана. По мои изчисления сме тук. Ако се движим напряко,
скоро ще стигнем през средата. И оттам ще чакаме знаци. Всякакви. Не знаем на кого и как ще се дадат. Просто очакваме. Кои сте вие? Търсачи нападнали надежди. А вие? Аз съм такава. Ще ме вземете ли? Търсете ли? Лъч надежда! Моля ви! Моля! Там, където отиваме, живите не се връщат. А, мъртви! За тях! Знаете. Аз ги виждам. Винаги съм се чудил, какво е за един храм да остане назад във времето. Всъщност, какво правим тук? Какво търсим? Знаци? Ей, професоре, мисля, че напразно си губихме времето до тук. Вашата зона няма да се покаже, като покажем. Някой има ли нещо записано?
Това съм аз. Сигурен ли сте? И какво се очаква да намерим там? Смърт. Или още по-лошо. Мястото ми не вярвам, но що му казвате? Да вървим. Къде ги водиш? Така е по-добре. А ако нещо се обърка? Ако планът ти пропадне? Всички ще платим цената. Както винаги. И много добре знаеш, че тя е по-силна и от двама ни. Къде е? Тук някъде. Може би. Ния. Ния! Ния! Микаел! Ния!
Знаете ли кой е това място? Бункер. Преди това и след. Затвор, извън погледа на младия човек. Кутия за безчувствените. Разход за човека. Изобщо какво търсим тук? Безгръбначните. Те са легенда. Много, много отдавна. Хората били изгубени и започнали да дирят храна и мед. Сладост, ненасита, опитали от всичко, освен от той, що било... Тоест, човек, която си за умните. Какво? Не така ги нарича. Опиталите били затворени без храна и вода. Научили се да оцеляват, ядейки един от друг плътта си. Създали поколения наред, без светлина, без храна и без вода. Хора, без очи и гръбнак, хлебарки без изход, без пролука. Хайде. Момент, чакайте малко. Искате да ни заведете вътре, където разни същества ядат себе си и да ни закарате до центъра на обителта им? Не е ли това малко за едно желание? В крайна сметка, никой не е накарал тук никого на сила. Винаги сте свободни да си тръгнете. А и суетата без риск не си струва. Добре ли си, Ния? Какво се случва? Ния, добре ли си? Какво става? Ела, трябва да се махам от тука. Просто ела. Кой сте вие? Какво търсите тук? Сигурно сме доста навътре. Съжалявам. Хей.
И двамата знаем, че си специална, нали? Хайде. Коя сте вие? Самарянин. Коя сте вие? Аз съм Самара Сталкер. Мислех, че сталкерите са само мъже. Преди бяха само мъже, но зоната ги взе един по един. Ние търсим входа. Кои вие? Аз и... Залата ли търсите? Сестра ми е много болна. Много. Ага. А къде са останалите? Някъде по пътя останаха разделени. В такъв случай ще ти помогна да ги намериш. С удоволствие, но първо трябва да намеря брат си. И той ли се изгуби? Не знам, не съм сигурна. Тогава трябва да го намерим. А вие... Вие какво търсите? Изгубени души. В зоната? Там всички са изгубени. А... Мислех, че... Сталкерите помагат на хората да сбъднат мечтите си. Предсказания. Това бе идеята в началото. А после? После зоната се разшири и всички тръгнаха да търсят пътища. Но без сталкерка, паника... Именно. Хората така си мислят. Видиш ли, ако вярваш на хората, ще се изгубиш. Но ако вярваш на мен, ни съдба, ни отцепник ще застане на пътя ти. Брат ми е сталкер. Не познавам други сталкери. Казва се Микаел. Но ще се радвам да помогна на теб и сестричката ти Ния, нали? Хайде! Мъглите тук са много опасни. Да тръгваме. Ния. Ния, събуди се, Ния. Чуваш ли ме? Какво се случи? Ще трябва да останеш тук. Не мога. Трябва да намери изход сам. Но...
Върховете са твърде остри. Склоновете много стръмни. Трябва да намери изход. После ще се върна за теб. Ами ако не се върнеш? Ами ако не те видя повече? Искам да не мърдаш от тук. Чули? Обещай ми, няма да мърдаш от тук. Няма да мърдам от тук. Точно така. Искаш ли да излезеш от това място? Кой сте вие? Аз... Моля. Ах,
Самара? Ехо? Откъде вземате? На колко си години? 17. Самата младост. Когато бях на 17, момчетата мечтаеха да ме доближат. Че вие сега сте много красива. Приличам на Злата кралица. Да, аз на Снежанка. Кажи ми, преди колко време сестра ти заболя внезапно? Преди година. Откъде е? А от тогава случвало ли се е нещо? Или преди това? Кивотът на Надежда не ви е угаснал. Моля? Имам предвид, че повечето биха се отказали. Не, Микаел. Той е... Сталкер. Самият Микаел Сталкер. Единствен по рода си. И може би последен. Какво имате предвид? Когато фамилията Сталкер наследили благоговението, те били наказани. Наказани с безсмъртие и болката на хорските мечти, които те не могли да имат нито да видят. Сталкерите не знаеха, що има в залите, нито в нейните стаи. Те не можеха да влизат там. Ако ли влезеха, умираха, тъй, щото бяха прокълнати. Да носят чашата, ала да стоят жадни до веки. Разбирам. Само един сталкер позна истината. И пожела да стане носител на безсмъртието и страданието. Той беше човек, обикновен и скромен. Но когато достигна до залата, тя избра него. И така той стана носачът. Какво стана с него? Това, което се случва с синца ни. Всеки изкарва своя изпит. И твой, и мой. Единствено сталкер. Самият сталкер. Даря надежда на много хора, но погуби в себе си. Много така и не го разбраха. Това място. Мините на Сан-Граал. Проход към отвъдното. Хадес и царството на отдавна погребаните мечти. Нужно ли да влизаме?
Не. Ня. Ня, не. Долу е зоната. Със всичките й причудливости. Те дали са долу? Не вярвам. Иначе ще да се усетя. Как така? Знаеш ли какво е зоната всъщност? Радиационно поле, неразгадано, място на промяна. Когато небето паднало, всички мислили, че живота ще свърши. А наместо това се появили рая и адът. Хората изпратили военни. Учени. Всички те тръгнали, но никой от тях не се е върнал. Ала безнадежните, те открили залата. Какъв е смисълът? На кое? Не знам, на всичко. Нима животът има някакъв смисъл? Нещо, което да видиш или усетиш? Не. Смисълът е общо понятие. Чувството, то е орган. Какъв? Непонятен, неразгадан. Ни сърце, ни болка. Енергия. И вие сте проводника? Всички ние. Дори и зоната. Дори и камъкът. Души. В различна форма. Слизаме ли? Изглежда скучно влязо. Мястото се сменя. Зоната... Ние бяхме тук. Зоната обитава място, не то не е. Трябва да намерим останалите. И скитници, и живи. Ако зоната решила е, ще ги свържи. Поетесо, е малката. Ния! Чуваш ли ме, Ния? Къде беше? Тук, мила. Тук. Ш...
Насам! Чакайте. Твърде е тихо. И мъгливо бих добавил. А вие всъщност, защо сте тук? Научна експедиция през кутията на Пандора. А вие? Инженер. Това го знаем. Чакайте. Някой момичето от дъжда. През сотни пъти наросени могили, отважда като сток разтърсен, блед, неземен, дъжд незнаен, топъл. Без повод и ширина. Сам изгубен. Старият град. Да. Какво се е случило? Някога бил голям и красив град, но на хората им доскучало, видяло им се малко.
Иска ли повече? И стана ли лоши? Именно. Ангелите и Бог се разсърчили и разрушили света. Не, ангелите направили всичко по силите си, за да запазят мира и да покажат на хората всичко, което има смислено значение. Но те не повярвали. Защо? Защото било трудно. Те искали повече, а не знаели какво. Богатство, власт, желания или щастие. Тогава дошла Зора. Да, а с нея в стаята, Запрошка, залата. А желанията? Те не съществуват. Ами, ако е вярно, мястото сбъдва желания и щастие. Може би някой ден ще разберем. А до тогава суетата ще бъде вярващите. А ние ще носим техните последствия. Не разбрах какво значи, но звучи тъжно. Шест часов забавене. А аз дори не знаех къде ще чакам. Малката се беше изгубила. Е, вече се намерихте. Някой друг да липсва? Трябва да побързаме. Мъглите скоро ще се сгъстят. Зоната? Какво? Не е добре да се стояваме на едно място. Именно. А ние точно това правим. А къде е Лиана? Ето още един се изгуби. Другото момиче. Момичето от дъжда. Тя... Всеки за себе си. Именно. Дяволите. Не можем да се върнем за тях. Не и сега. Мислите, че са изгубени? Какво? Мъртви? Вероятността да ги намерим по обратния път е малка. Ако е необходимо, зоната ще ги доведе при нас. Зоната. Подявалите тази зона. Всички за нея говорите, а тя може дори да не съществува. Най-лесно е ние да обвините. Всички сме отговорни. Какво разбираш ти, момче? Още жълто около устата. Само редови купои и суеверни. На какво ви уча? На сталкери. Да. Професорът е прав. Не може да се върне. И какво сега? Напред, към пустата му зона. Вътре сме. Моля? Как така? Тук започва зоната. Надолу е пустош. Настрани е пропаст. А нагоре бездна. А ние сме посредата. И сега? На къде? Сега, драги мои, през мелницата. Ще скачаме или какво? Аз мога да ви бутна. И да скочим, пак тук ще излезем. Вътре е мястото, що мъдреци поудяват, а луди смисъла намират. А, лудият се обади. Кажи ти на къде да вървим, нали водач беше? Но аз бях до тук. А ние в мелницата, като зърно. Така изглежда. Оттам сте в ръцете на зоната и нейните прищявки. Богодух, ум, тяло, много души е взела със себе си. Не изоставайте. Мъглите не са страшни, а това, което е зад тях.
Вероносите катакомби. Преди. Що е за зидан? Не искате да знаете. Една от тези стаи има скрипдневник. Икона. Храм. Реликва. Изгубена реликва. Пътища от небитието. Трите изпита на зоната. Бесилието на човека и неговото тяло. Дишай. Всичко ще бъде наред. Дишай. Издишай. Спокойно. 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 Какво се случи? Така. Така, успокой се. Още малко. Хайде да вървим. Ния! Не, Ния! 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 Thank you.
Не, аз не мога. Ния, върви. Бягай. Върви. Не спирай. Опитни мишки в кутило. И аз между вас съм убийци. Всички сме грешни или лудили, или двете. Тук. И съдба. И до кога ще търпим, докато избие всички ни? Дали лудият прояви разум? Той ще ни намери. Кой? Сталкер. Нима, ако не успее. Бог да ни е на помощ. Рай или ад за някои. Господин Реджеп. Там я застрахлив, че опитали привкуса на връхния рани. Аз не съм дошъл тук да търся изход. А какво за тези хора? Нима вие ще направите техния избор? И така да е. Нима навън има нещо по-добро. Живот. Всички сме жалки. Сталкери, деца, дори и старци. Без надежда. Животът е надежда! Нека поспрем за малко. Защо? Защо? Не ни трябва отново. Всички сме заменими. Съдбата е в моите ръце.
Къде са останалите? Напред. А ти защо си тук, не с тях? Изгубих се, мисля, или ме оставиха. Вие знаете ли пътят към зоната? Защо момиче като теб иска да отиде там? Сам самичка. Казва, че залата изпълнява желания. Брат ми бе убит. Тя не възкресява мъртвите. При все това съм длъжна да опитам, нали? Бихте ли ме изчакали тук, моля ви? Какво? Краката ли си подпасите или друго? Не чухте ли какво ви казах? Вървете напред! Там е смъртната хватка. Капани, ти върви напред. Нима? Ти си пред него. Смъртта граници не знае, защото вече е дошла. Аз съм сталкер! И ни ангел, ни човек, ни меч могат Господу да пречат. Стойте! Нито стъпка. И сега
Трябва да намерим пътя назад. Знам къде е. Не бей. Ако го откъснеш, то винаги ще страда. Защото другите няма да го виждат. Като душа, откъсната от рая. Земята от нозе. Разбираш ли? Но брат ми би искал... Не. Толкова са много. Като семейство. Колко ли са напред останалите? Ден-два, може би. А тази коя е? Чудя се. Цвете. Изгубил своето стъбло. Все пак хората са по-лоши. Не зверовете. Призраци. Тридесет и пет стъпки направо. После входа и наляво. Там е изоставената болница. Всичко това, след всичко, какъв е смисълът? Кое е мястото поне? Thank you.
Вие сте професор, а аз съм инженер. И въпреки тези наши знания, суеверието си оказа право. Път има натам. Да. Сталкерю! Ну да. Път винаги има. На къде води? Само един Бог знае. При все тези болни умове, кой да се досети? Пустия му шаладжия. А аз ако знаех... Само един Бог знае. Ще вървим на юг, към реката и оттам ще намерим изход. Много сте мил за професор. И аз познавах един професор веднъж. Потаен човек беше. И строг. Все умните мъмреше. Чудех се защо ли. Останалите също предполагах. Един ден го видях пред дъската. Беше написал три букви. З-А-Л. Така и не разбрах какво означават. Само аз ги видях. Другите идваха и си тръгваха. А той все строг беше. Към всички. Особено към най-добри. Земя на алчни люде. И аз това си помислих. Но там алчи нямаше. Всички ходихме да учим. И той ни учеше. Това реши ни. Строг беше. И умен. Да. Аз ще си почина. А вие вървете. Ако намерите залата, питайте я дали си още съм тук. Ако съм тук, поне една карта да ми даде. Или на вас. Така ли? Все някак ще се намерим. Гледката е сива. Мъглата беше по-красива. Може би. Тогава ми се стори грозно. Интересно, нали?
Виждаш ли върха? Къде? Долу под нас. Почти не се вижда. Приличат на елхи. Виждала съм, но само отдалеч. Още е пролет. Ако тя беше тук, щях да намеря начин да... Всичко ще се оправи. Заради мен. Заради мен тя падна. Стомната... Не се спъвай. Всичко ще се възвърне след време. Не. Всеки губи някой завинаги. Трябва да слезем. Как? Откъде? И къде отида Самара? Друг път е да се върнем. Не. Пътят за зоната е надолу. Откъде си толкова сигурна? Била съм тук и преди. Ти ли ще бъдеш първа или аз? Аз. Готова. Бог да ни е на помощ. Почакай!
че лошо. Като по вода. Като вълни. Какво е това място? Място на спомен. Чакай! Има ли някой? Наречената зала на илюзиите. Щастие и чудеса. Накрая всички достигаме до необятен път от камъни. И пясък. А може би това е смисъла. В пътя. При всеки случай не разбирам. Нема толкова жертви са нужни за едно щеславно окончание. Кой би могъл да каже? Но да. Дори те не знаят. Може би.
Почакай! Хей, момиче! Ну,
благодаря. Картата. Изгубихте ли? Безполезна беше. А нима на това място му е нужна карта? Всичко, което е потребно, се намира пред очите. А ние все карта. За ваше спокойствие. Какво разкоп? Успокоени. Знаете ли какво означава МЕРДА? Вие сте сталкер, разбира се, трябва да знаете. Или може би не. Все пак млад. Когато военните оградили зоната, всеки, който попаднал в нея, добил странно усещане за спокойствие и безгрижие. Радиация не. Военните оградили зоната, за да не могат простосмъртните да виждат това, което не трябва. А границите били погрешни. И хората решили, че зоната точно оттам започва. За успокоение. МЕРДА. Кръстили го по този начин. Непонятна глупост за хората с власт и липса на умение. И ето, десетилетия по-късно, те все още търсят зоната, до която крале, папи, патриарси не могат и да достигнат, но
Неверниците успяват. Един, що така мълча? Съгласни сте с мен или просто не искате да спорим? Да, будете, вие сте сталкер. А ето и мястото, откъдето всичко започнало преди много, много години. Небето паднало и всичките му колони с него. Да. Сега това място е пусто. Няма военни, няма капани, няма чудовища. Само сталкери и посветени нищи. Сталкери! Сега какво? Събрали ще правим? Кой е крив и кой е прав? Няма затвори вече. Някога и аз бях сталкер. Но да. Наричаха ме бодливец. Заради нрава, може би, или езика. Навярно знаете, нарицание или легенда. За сталкерът намерил щастие и след това самоубил се. Нима, това сте вие? Бесилие. Това поражда залата, да. Аз бях там, но когато я помолих за лек на брата си, тя живот мене даде, а не радост. Видите ли? Душата си съкровенна, вътре, там, където не мога да бръкна. Аз съм грешен. И не тази ваша зона или зала, който е измислил, а инженер или какъвто там младеж, щеславието си, грешката за основа е положила. Грешка? Гнило шнягите. Щастие, желание съкровенни. Чие щастие? Моето, ваше, чие? Кажете ми, как може който и да знае, що аз истински желая? Нима вие правите решението вместо мене? Да, грешни помисли, дори желания, но аз съм този, който взима избора накрая. Аз, не вие. И когато аз кажа, когато аз помоля и вместо това, два пъти проклятие получавам. Проклятие? Някой ви да го нарекли откуп. Откуп на какво? На грешка? Не... Не живот поисках, ни богатство, а един ден. Сал един път малко за брата си да сторя, но не. В душата си аз бил съм лош човек, погрешен. И нека тъй да бъде, щом без избор съм оставен. Да гни и живот вечен да проклина дните си. Света неблагодарен. Казвам само, че търсите оправдание, с рим или без. А това място е пълно с такива. Обвинение, наказание, оправдания. И най-накрая какво? Същественото тъне в ръжда. А ние продължаваме да сочим. Убийци, безгръбначни, чудовища. Чия вина търсим?
вашият стар дом. Ей, Лапи, има друг вход. И какво сега? Върнахме се там пак, откъдето тръгнахме. Мечти, желания, никак. Само мъртви души. Или живи, но паднали из грехове. И къде сега тази ваша зала? И мечти там някакви илюзии. В основата си този свят просто се явява продължение на другия. А ние градим основи. Да. Зоната, тя е нещо средно. Междинно някак си. И казват хората, че тя се сменя. Истина е. Но във всеки случай остават тези, които вярват, че там има нещо. За тях. И други, може би. Тайна стая, зала, покрив какъвто там. Защото, разбирате ли, всичко каквото сталкер търси е вече там. Дали той разбира или не, той усеща, а останалите търсят. И той с тях, Богу, вървят и осъзнават. А грешните не наказва. Само да разберат, им дава. Но да, това е зоната. Със стая или без. Лекува. А ние търсим ли, търсим, без да спрем.